Археолози копаят в древен некропол в Созопол, откриват скелет на над 700 години, с железен кол, забит право в гърдите. Това не е легенда, открити от 2012 година. В миналото са вярвали, някои мъртви се връщат и трябва да бъдат спрени завинаги. Добре дошли в Dark Balkan Tales. Ако смееш. Созопол, старият град, каменни улици, туристи, шум от чаши и море, мирише на сол и на лято. Гласове се смесват, музика идва от всяка втора улица, но старите къщи тук помнят повече, отколкото показват. И това място е много по-старо, отколкото изглежда. Преди да бъде Созопол, градът е бил известен като Аполония. Основан преди повече от 2500 години от гръцки колонисти, той бързо се превръща в едно от най-важните пристанища по Черноморието. Търговци, моряци и войници минават от тук, носят богатства и истории. Градът носи името на бог Аполон. Тук някога се е издигала огромна бронзова статуя. Виждала се от морето, толкова висока, че посрещала корабите, още преди да стигнат брега. По-късно римляните я отнасят като трофей, но мястото остава със своите богове, със своите вярвания. Хората тук винаги са знаели едно нещо, че животът не е в техни ръце. Говорили са за три същества. Някои казвали, че са дъщери на Зевс, други, че са по-стари от самите богове. Едната дава начало, другата измерва, третата слага край и когато този край дойде, той трябва да бъде окончателен. Но историята на този град не свършва с богове и светлина. Има и друга, по-тиха, по-мрачна. През 2012 година археолози започват разкопки в покрайнините на стария град. Това не е нещо необичайно. Тук почти всяка копка разкрива нещо от миналото. Очакват кости, стари погребения, може би монети или керамика и тогава попадат на скелет. Мъж, средновековен. На пръв поглед нищо необичайно, но когато почистват гръдния кош, откриват нещо, което не се вписва. Железен кол, забит право през гърдите. Не символично, не случайно. Някой е искал да е сигурен, че този човек няма да стане. Подобни погребения са откривани и на други места, в Перперикон, Дебелт, различни некрополи. В някои случаи телата са обезглавени, в други скамани в устата. Същите практики се срещат и извън България. Това не е легенда, това е страх, превърнат в действие. Хората са вярвали, че някои мъртви не остават мъртви. Созопол, 14 век. Градът е по-малък, по-затворен и по-уязвим. Болести се появяват без обяснение. Хора отслабват, погледът им се променя. Няма рани, няма причина, само бавно изчезване. Първо спират да излизат, после спират да говорят, после просто изчезват от ежедневието на града. И после идват нощите, нощ след нощ, първо единици, после още. И скоро почти няма къща в града, в която някой да не е усетил същото. Същата тежест, същото присъствие. Хората започват да се страхуват да заспиват. Хора се будят без да могат да дишат. Телата им не се подчиняват, очите им са отворени, но не могат да помръднат дори пръст. Тежест върху гърдите, натиск, който изтисква въздуха от тях. Някои чуват тихо дишане в стаята, други усещат студ, който не идва от въздуха. Понякога има усещане, че нещо стои точно над тях. Толкова близо, че ако могат да се помръднат, ще го докоснат. И когато най-накрая успеят, в стаята няма никой, само тишина и страх, който не си отива с утрото. И тогава започват да говорят за един човек. Някои го наричат Кривич. Според местни легенди той е бил пират. Други твърдят, че е бил управник на Созополис. Човек с власт, но и с много врагове. Казват, че е знаел повече отколкото трябва. Че е бил близо до неща, които не се обясняват лесно. Дали това е истина или просто име, родено от страх, никой не знае. Но всички са съгласни за едно, че нещо в него не е било както трябва. Той живее сам, не търси компания, не създава проблеми, но има присъствие, което кара хората да замълчат, поглед, който не задържа. Казват, че ако го гледаш твърде дълго, усещаш как мисълта ти се губи, сякаш нещо в теб се изключва, сякаш той не просто те гледа, а те преценява, не го виждат, да яде като другите, избягва слънцето и нощем. Изчезва, повече от веднъж го виждат да върви към гробището, когато всички други вече са се заключили по домовете си. Свещеникът Петър се опитва да внесе разум. За него това е болест, страх, въображение, докато една нощ не се събужда. Не може да помръдне, стаята е тъмна,
но усеща, че не е сам. Нещо е там, не го вижда ясно, но го усеща. Тежест върху гърдите, дишането спира, сърцето бие, но въздухът не стига. Секундите се разтягат и точно когато усеща, че ще изгуби съзнание, всичко изчезва. Рязко, сякаш никога не е било там. На следващата нощ той излиза, следва го, Кривич върви бавно. Уверено стига до гробището, спира при прясно заровен гроб и започва да копае с голи ръце. Пръстта пада тежко, звукът е глух, повтаряш се, почти ритмичен. Когато стига до ковчега, разкъртва дървото, пъха ръце вътре и остава така, дълго. Прекалено дълго, времето минава, минутите се разтягат. Никой не би останал толкова неподвижен, без причина. И точно това е най-страшното, че той има причина. Петър издава звук, Кривич спира, бавно обръща глава, право към него, очите му са отворени, но в тях няма нищо. На сутринта вече няма съмнение. Градът е решил, това не е човек. Нощта е тиха, когато идват за него, само няколко мъже. Всеки с кол в ръка, влизат вътре. Кривич лежи, очите му са отворени. Не се съпротивлява, само гледа. Петър пристъпва напред, ръцете му треперят, вдига железния кол, за момент се колебае и го забива. Тялото първо остава неподвижно, после се извива рязко, пръстите се свиват, гърбът се повдига, челюстта се отваря, излиза звук. Дълбок, празен, нечовешки. За момент изглежда, че тялото ще се изправи, че ще продължи, че няма да спре. Мъжете отстъпват. Петър натиска по-дълбоко, докато всичко не спира. Напълно. Кривич е погребан извън гробището, с железния кол в гърдите, по-дълбоко от другите. И след това всичко спира. Няма повече сънища, няма повече болест, но страхът остава. Векове по-късно археолозите намират скелета. Същият кол, на същото място. Ръждясал, но все още там, все още забит. Няма име, няма сигурна история, само предположение, че човекът, когото са се страхували да погребат нормално, може би е бил този, когото са наричали Кривич. И може би най-страшното не е това, което са направили, а причината, поради която са го направили. И въпросът остава, дали са се страхували от нещо, което не е съществувало, или от нещо, което просто не са разбирали, или от нещо, което е било там достатъчно дълго, за да остави следа. Ако се осмеляваш, абонирай се за още.